Excuse me. Hello. We are foreigners coming here from faraway lands. Would you please help us? Give us a cup of water, please. Huh? На теб наркотиците трябва. Абе, значи само за наркотици не ни отваря темат. Точно ти, разбираш. Все едно е по дрънките отзад и той е почва. Камерман, you have to be here all the time. Filming everything, you know, understood? Understood ли, бе? Не, защото че ги пиеме тия вече. I mean, what we're doing here can't be legal. You see everything that's going on. We're standing around doing nothing while he does all of these crazy things. It's, we're accomplices. Те, не мисля за някакви мишоци тук. Сега ще им покажем такива неща, че не е да им се вера просто. Ето го при мен този персонаж, който видяхте за съвсем малко. Димо Алексиев и Алек Алексиев. За кино, разбираща се, ще си говорим с вас и за една прекрасна платформа, Алек, която вече е факт. Но първо да ви питам за тая новина, която вълнува всички ни, Мария Бакалова. Не за тая, Димо, не. За тая след малко. Аз да се подготвя тук, че не мога да се облегна от нея. А, добре, облегни се. Да не дърпаме от Мария Бакалова. Това е страхотен успех. Това е невероятно нещо, което, както каза Алекс, преди това си говорихме. Това е чувството да си българин, пак се едно сме 94-та, почти такова така, е. Да, наистина малко е така. Да. Много се вълнува. Някой от вас познава ли, работил ли е с нея или не? Не, аз не съм работил с нея. Аз също не съм работил. Тоест, работил съм в един филм с нея. И след това виждали сме се няколко пъти, говорили сме си. Така че... Ами само да ви кажа, вижте какво нещо чака хората, които са пили кафе с мен, защото аз съм пила кафе с нея, за разлика от вас. Така че... Да се разяваме. С това и вас. Всъщност, част от този филм, който видяхме, Дани легенда Бог, вече има награди, Димо, въпреки че сравнително нов филм. Да, на Злат народа първо Румен Василев, който е оператора, той има награда за операторско майсторство, абсолютно заслужена. И филма взе в Кардив, според мен, фестивал в Кардив, за чуждоязичен филм взе. И беше в официалната селекция на фестивала във Варшава. Да, беше в фестивала във Варшава, но така. Без награда оттам. Не успяхме. Нищо, чакай. Не ни стигнаха. Да. Че светъл път го чака, вече е качен на тая платформа, за която ще говорим, нали така? Да, качен е. Той е качен ексклузивно и е до 7 февруари само. Тоест до тази неделя може да се гледа. Така ли? След това филма ще бъде свален. Я ми разкажи малко, аз не знаех така, че ги качвате и ги сваляте филмите. Още разкажи за тая платформа. Тя има много малко живот все още, само месеци. Да, тя на месеци, месеци и половина, точно така. Идеята е вътре да се създаде едно като хранилище, една видеотека на всички български филми. Говорим за филмите преди 89-та, за новите филми. В момента има над 70-80 филма, както и класики, така и нови филми. А Дани легенда Бог е ексклузивна премиера. Тоест, това е първият български филм, който получава онлайн премиера нали, в стриминг платформа. И при него концепцията е малко по-различна. Той не е качен към абонаментната програма на самата платформа. Той е с възможност за наем. Тоест, всеки човек, който иска да го гледа, отива и си го купува за 48 часа и го гледа филма. Колкото пъти иска да го изгледа. Така че това е нещо много ново, което се радвам, че режисьор Явор Петков пое някакъв вид риск. Но реално погледнато, платформата в момента е единствената алтернатива на кината, които до онеден не бяха отворени. В момента са отворени на много малък капацитет и по този начин този филм може да бъде видян от много хора. А то е нещо друго, което няма алтернатива, защото част от филмите ни старите, къде можем да ги гледаме и как можем да ги гледаме? Да, тях няма. Има само някакви нелегални начини, които са абсурдни сами по себе си. И може да ги дебнеш по БНТ-тата някъде, може да ги... Да, от време на време пускат и веднага се залепяме всички пред телевизора, защото си кажеш, кога ще го видя това нещо пак, независимо дали си го гледал или не. Абсолютно. Сега идеята е просто тези филми да имат максимално дълъг живот, докато платформата съществува. Те ще бъдат там тези филми, всяка седмица качваме нови и нови. Всяка седмица три филма се качват. Понеделник, петък и събота. Само филми или сериали няма ли да качиш? Сериали предстоят да се качват също така. Да, има идеи за сериали и за собствено съдържание също така, да има малко по-нататък в развитието на платформата. Така че тя има някакъв начертан път и се надяваме, че ще бъде успешна и както и за българите в България, така и за диаспората. Че е много важно да има такова нещо, ама как ти хрумна идеята? Защо? Ние сме четирима човека, които го създадохме. Моите 15 плюс години в чужбина са ме провокирали да стигна до такова подобно желание и съответно решение, поради невъзможността да гледам филми нито в Америка, когато съм живял, нито в Англия. Просто всичко е било наистина абсолютно нелегално, което се опитваш да направиш и съм го избягвал по принцип сам за себе си. И просто се събрахме самишленици и успяхме да го създадем това нещо.
Добре, чужденци ще има ли субтитри? Има субтитри да на 50-60%. Защото този ще го гледа, той е на английски основно, но другите искам да попитам. Не, той има и български, но и субтитри. Има, да, има субтитри също за всички хора. Трябва да просто да разгледат менюто, има откъде да се пускат субтитри. Този филм също, въпреки че се играе, нали, на... има и български, и българска реч, има, разбира се, субтитри. Mm-hmm. Ние правим едно страхотно партньорство с една фондация Чуйме със сърцето, която концепцията, идеята е да се субтитрират абсолютно всички филми на български език за глухите. Защото да. България има около 150 хиляди глухи. Знаеш и колко и на нас ни пишат много хора, за... в телевизия е малко сложно, но това е толкова хубаво, че ще го направим. Това е идеята. Тези хора не са имали достъп до, да, до никакви филми, така че Вики Радославова, която пое... Много хора ли сте, които сте се захванали с цялото? Сме само 4 основателите. Човек. От там нататък имаме екип от хора, които работят вече. Имаме и компания, IT-компания, да, които поемат бекенда. Така че немалко хора са инволвнати в целия процес. Като казваш диаспора, историческите ни диаспори навсякъде по света, те жадуват за такова нещо. Ти си бил в така, нека кажем, малко по-модерния свят, където могат и да свалят нещо нелегално и да направят, но бесарабските ни българи, които са толкова много, толкова обичат България, да, толкова искат тези неща да ги видят, да си ги припомнят, това е наистина ще е богатство за тези хора. Абсолютно, да, това е идеята. Просто филмите да имат по-дълъг живот, да не е само кино, после евентуално едно излъчване по телевизията, ми след 2-3-5 години да се върнеш, да, и да изгледаш някой филм, който те е развълнувал, нещо ти е дал или пък не си го гледал да го видиш. Димо, той е филм чех, че гледам това, което държиш в ръцете си, всичко нещо. Е свързано с филма, нали? Нека тогава от него да започнем. Да, това нещо е изработено от брата на режисьора на практика, Виктор Петков. Те са, цялото семейство са, баща му е много приятен художник, майката също рисува. Те самите ми направиха едни портрети, които... Но те участват във филма тези неща, нали? Това специално участва във филма. Това е един бюст, който моя герой обяснява, че си е направил. Бюстът също е изработен от Виктор, между другото. И оттам се роди цялата идея да се направят такива малки... Бюстчета. Да, бюстчета, които да се раздават. Това е част от тази кампания, която Алек успя някакси да превърне много хора да разберат за този филм и да чуят за него. Той е много голям екип, разбира се. И тук малко да кажем за филма. Каква е историята? За какво разказва филма? Историята е... Разказва се за един бизнесмен, един олигарх в малкия град, който може да прави всякакви неща и от скука решава да викне един екип от Англия, който да направи предаване за него, като документално предаване за измамите, които прави, за да може да се види колко е голям и как няма никакъв проблем да говори за тези неща. Ти си този човек, да? Аз съм този човек. И в течение на този целият филм, по някое време му хрумва, че може пък да зарежда цялата тази работа и да си направи филм за себе си. И гони част от екипа и оттам нататък започва да им показва най-различни, почва да вдъхновява се, така да се каже, и се отприщва. И всъщност това пътешествие, което прави, защото на практика камерата е другия човек до мен, който, чрез който минава целият филм. Така че това е един малко воайорски разказ. Да, разбрах, че особено е снимано, сега като ми казваш, да, че камерата е другия. Особено е снимано. Интересен опит на един човек, който не се занимава с... По принцип има друга професия, не работи, няма някакво образование в тази област. Той как решава да напише един сценарий, да направи един филм с независими средства. Yeah. Според мен, чисто от тази гледна точка е много интересно този филм да се гледа, защото този поглед, който той има, е... заслужава внимание. Изключително забавен филм, в същото време много тъжен поради реалността, която в момента ни обгражда и тази, която виждаш и във филма и може да идентифицираш определени личности, които са в нашето общество. Така че... Много е интересно, че този филм е сниман преди 2 години. Значи той е още преди пандемията, преди COVID, преди цялото това нещо. И е... Много е хубаво как той е ужасно актуален в момента. Вписа се много в това време ли? Сега сякаш предрече това време, което сега в момента. Това е много, това е на ръба на пророчеството, защото това е кратко пророчество, но това е като, нали, малко утрешен вестник. Абсолютно. Така че... Много на английски говориш вътре, знам. Има едни 70%, от които героя ми се бори с езика. И затова ми субтитри, разбира се, за всички, които не разбират този английски до край. Така че
Да, интересно. Разбрах, че доста бързо е сниман филма, а сте направили материал като за още три филма. И би така се оказа, режисьора така каза, че има доста, сега се чуди да... как да маха и какво да прави, защото представям си как го е боляло да реже. Два часа и половина каза, че мисля, че не е добро време за този филм. Не, сега е абсолютно адекватна дължина. Да, дължината е по-нормална. Но Явор просто направи много добър график. Екипите, които работиха, бяха само професионалисти, които... И Анет, които... И изобщо много-много хора, които направиха... Дадоха най-доброто от себе си и го направиха с кеф. И всъщност тази енергия, която те заложиха в труда си, ни помогна да направим нещо с... Така, с вложено сърце някакво в цялото нещо. Добре, още веднъж казваме до кога е на платформата филма и искам да кажем на всеки... Да го гледа до... Още три дни? Още три дни, до тази неделя, на 7 февруари. Платформата се казва... Гледам БГ. Да, гледам БГ. Добре, за български филми страхотно нещо. Всичко ще можем, защото все още няма как да е качено всичко, разбира се, но доста неща ми казваш. Има изключително много филми все пак. И този, за който имаме още три дни. Да, още три дни има Дани, легенда Бог. Да. Чудно. Много искаме на този бюст, той за теб, то, така или иначе, това е момента, това е специално за теб. Дима, колко ти благодаря, ще го сложим в студиото. Много ти отива между другото, това е Стас Сирис, това да е. Аз ще го сложа. Сега ви взимам за капитани на отборите. Айде. Да. Добре. Това е, ще изиграем един куиз, няма как с вас. Взимам си... Да. Къде аз съм? Вземи си бюста, Гала. Ама аз нямам... Кой ми взе масичка? Масичка, черните ми очилца и всичко. За сега си имам само бюст. Тази ли искаш? Ей, даре. Ми не знам, какво донесеш. Я да видя какво ви се е паднало. Убиваме ги. Още напред. А паднали си, че просто сме... Чакай, меси да. Ще нямате никакъв шанс. Не, да. Не, шоу на омърсика. Няма да ми държиш бюста. Добре, тук положението с теб не е много добро, да ти кажа. Не, не, супер. Между другото, аз съм в топ отбора. Да. Не знам защо, така ми се струва. Имаме ли снимка от миналия четвъртък, бе, извиняй. Само да видим кой е къде е топ отбора. Ти беше късметлия един път. Сега цял сезон ще говори за... Оня крехък момент в твоята биография. Ще ви спукаме от бой. Добре, готови ли сме да започваме, колеги? Чакайте, че нямам очила, за да видя какво имам да ви чета. Дай! Това е най-лошия съветник. Кое? Напрегна се. Да видя първата ни категория. Добре сме. Любопитни факти. А кой почва? Чакай, тук вече трябва да теглим жребия. Ако искате да по-слаби, започнете вие. Айде, двамата. Гледайте сега веднага. Едно лище, който го изтегли, започва първият отбор. Чакай сега. Капитаните при мен. Средната. Да. Кой коя тегли? Е, давай. Ето и той. Много благодаря. Оле, айде! Много благодаря. Само в това отношение ви провървя. Първа категория, любопитни факти за космонавтите. Да видим. Димо, на теб ще разчитат, да знаят. Айде, колеги. Не знам. Нямам и очила, с които виждам. Така, коя е първата течност разлята на Луната от човек? Светена вода, уиски, вино, кръв. Първата течност разлята на Луната от човек. Идея? Вино, аз съм за вино. Не, ма светена вода, сигурно ще светена вода ще излезе. Те дали пият космонавтика? Те не могат всичко, не. Ма те сигурно да излядат да пукнат там. Уиски. Ама не знам дали насякъде имат тази традиция със светената вода. Нали, за да... Уиски звучи най... Уиски е по-американско обаче. Много американско. Въпреки, че то шотландско, ама... Що не? Не е бърбан да е американско. Няма време. Светена вода звучи... Кръв, не мога това, кръв това е това. Трябва да се е порязал някой нещо да е станало и за това да поврежда... Имате време, хубаво обсъждате, мислете. Светена вода... Аз съм за вино, за уиски. Аре, дай, за уиски. Да, те са били мъже. Те са били, да. До Содрин, Нил Армстронг. Звучи уиски, звучи така. Там се носиха едни капки, нещо имаше. Страшно научване това. Продължават, защото ти казах, че по-куци отбори само на Димо разчитат. Разбираш, затова им давам малко... Отговор Б, не казах отговор Б, просто няма кой ни обърне внимание. Чакай, какво казвате? Отговор Б. Без да мислите, казвате, защо решихте отговор Б, аз така да ви попитам? Защото това е американска работа. Защото това е разработка на военните, защото те са ходили там много нас. Бургери, уиските, въобще такива неща. В смисъл, човек, който ходи така, нали, на луната, в смисъл, той не мога да не е пил преди това уиски. Това е първата мисия, Аполо 11. И да ви кажа, че добре започна капитана ви,
След това обаче вие му повлияхте кофти. Нека да видим верният отговор. Вино ли е? Светена вода явно. Вино. Това са минус две точки. Повторна работа. Добре, Димо, ти каза вино веднага на секундата. Първи се да логично, някакси такова, нали, някакси естетически издържано. Ами да. След това уискито някакси надделя над мене, нали, защото добре, по-по-голям не стигат. Добре, бе, за първи път стъпва човек на луната. Очевидно ще има някакви тревоги и притеснения. Ще се надрънка с уиски. Ами да, за да не бие смелост ли? Ема той пуснал няколко капчици, просто сега. Такива да си фърчат там, да се знае. Армстронг и Олдрин са астронавтите, които стъпват първи на луната. Два часа изкарват извън лунния модул, който ги завежда до там. Какво се случва? Оказва се, че Олдрин е много религиозен, тръгвайки минава за мисията, минава през църквата, взима сребърен бокал, взима вино, хляб и евангелие. Супер. Стигайки на луната, точно преди да стъпи Армстронг, той го спира и казва: изчакай, прочита част от евангелието, хапват по хапка хляб и сипва вино, което заради гравитацията, липсващата гравитация, излита, разлива се и първите капки течност, които се посипват по луната, са вино. Добро бъдеще, мислех аз за луната, но... така. Но лош резултат за вас. Да видим вашия въпрос. Слушайте, във вас са моите надежди. Какво оставя на луната космонавтът Чарлз Дюк преди почти 50 години? Снимка на семейството си, албум на Битълс, парче ябълков пай, пъпа на новородения си син. Сега. Мислете, преди колко? Преди 50 години ли? Преди колко години? 50, Чарлз Дюк. Преди 50, тогава Битълс. Колко са популярни? Те ли навърхали са точно тогава? Това са 60-те години. Но може би опада в такъв случай. Хубаво. Не, не са 60-те. Дали пък не е уста? 70-те. Не, значи не е бито 70-те. Тихо, а не ги тормозете! Не знам, били имал син. Не знам, някакси... Дали не е пъпа на левицата просто? Не е пъпа на детето. Защото ми се струва, че Битълс тогава не са навърха. В смисъл не са чак топ. Но той е влюбен Битълс. Примерно. И е фен на Битълс, защото те преди 50 години ги оставят. Астронавт Чарлз Дюк преди 50 години. Да. Алек, помисли и... Няма какво да мисли. Алек, помисли. Дава, там се случва нещо. Може помисли. Димо, не им... така. Не, само ми подсказвам, извинявайте. Добре, Даре, аре, да така. Изчакай сам да си напишеш евентуално. Стой там, може да изравним. Ние дискутирахме малко. Опитахме се да пресметнем дали Битълс тогава са били на върха или да са популярни. Не успяхме да стигнем до там. Разбира се, нямаме кой знак. Отговор, но... Значи, ще го играем отговор Д, пъпа на новородения си син. Добре. Вие сте хазарди лично. Ти какво мислиш за... Добре, дайте да видим... Много си близко да видим верният отговор. Те са чарли отговор, трябва да аз ви казах, че не си обича семейството. Еди! Да, така и така си там допълни морето, което изтри преди малко. Добре, Даре, напиши я тая, само накажи се. Напиши я тая, но... Виж сега, все пак само да кажа, че в права посока мислиш. Нещо свързано с семейството, с детето. Е, дайте половин точка за това. Баща, няма да дадем половин точка. Също става емисията Аполо 16. Отивайки там, той се готви много дълго за тая емисия. Подготовката е във Флорида. През цялото време е много далече от синовете си, семейството си. Те му се сърдят, малките момчета. В един момент той казва: вижте сега, искате ли да дойдете с мен на Луната? И какво да ти кажа, манипулация на деца. Те казват: да, предполагам, така са казали, нали? Той каза: добре, елате сега една снимка, правят си снимка, за нас е снимката на семейството си, на която е написал, че това е неговото семейство и той остава тази снимка там, където при температури от абсолютно 0, минус 273 до 200 и не знам си колко плюс, Гери, какво е станало с тази снимка? Така... Останала си е там, ама не в точната форма. Времето на Луната какво е в момента, не знаем, но не ни интересува. Продължаваме с любопитни факти за известни сгради. Тук помислете си сега. Добре, в тази игра сега съм за вас при този въпрос. Мислете му, ако ме подведете. В какво помещение може да се озовете, докато разглеждате прочутата часовникова кула Биг Бенд, позната на много българи като Биг Бенд? Така, ателие, баня, чайна, килия. Баня. Биг Бен. Аз мисля, че е баня. Аз съм на килия, може. Почти съм сигурна. Да заложим на хигиената, викаш. Така си мисля. Да, но да не бъркам, имам някаква история в главата, но... Англия.
прославутата часовникова кула, кога е направена, какво, така... Не. Половин точка дава между другото само... Не знам, и Андрея не знае. А ти ли е пара? Вие за какво сте? Аз съм за баня, но... Ще се доверя. Докато разглеждате, може да се озовете, докато разглеждате... Може би имаш право. Баня или килия? Аз съм за някаква... Чайна и ателие не говорим. Ателие за какво да е ателие? Някаква готина чайна, където пиеш чай и гледаш. Ама то чайна не звучи много английски. Те си мисля, пиеш чай. Мисля и за времена, и за работи. Да да ви пък да е килия. Сега да ви не времена. Ателие. Може да Данжон някакъв такъв. Да? Може да са затваряли... Килия, да, аз мисля, че може кофти да е. Затворници, важни затворници кофти, там горе. Кофти типове, такива емблематични. Брънкат вам, бум, да, бум, всеки ден. В главата. Това е най-гадната аларма. Димо, чухме камбанката. Да, да, значи тук още обмисляме дали да заложим на баня или на килия. И според мен, ако искате да гласуваме, аз съм за килия. Ти си капитан, казвай ти какво мислиш. Добре, значи килия. Хубаво е да се слуша капитана, да видим верният отговор. Градил Илия. Взеха маркера, не мога да ви напиша чатчица. Няма никакъв проблем, не се представят, ние ще го запомним. Някой го открадна. А, да, да, извинявай. Просто си го скрил. Така. Почнахме ги. Гери, каква баня по това време? Къде? Кой ще мисля се къпе на върха на Биг Бен? Къде ти? Къде ти дойде това? Те не са се къпали, да. Не мога да се построи сега. Но иначе да, чисто ни е момичето и то си мисли за къпане. Истината е, че когато се изкачат тези 114 стъпала нагоре, се влиза само в една стая, която е била килия преди много време и то само за хора от парламента. Да, да, вип килия. Затварали са ги там, когато с нещо не са се справили и някакво престъпление са извършили. Последният затворен там е през 1880 година. Атеист, който не е искал да се закълне, слагайки ръката си на Библията. Изкарва само една нощ там, бързо се е вразумил, казал добре, вярвам вече, ще се закълна. Така, свалете ме от тук. Но така, нека кажем още веднъж. Биг Бен е името на самата камбана, която звучи от там. Тя не е ли прекръстена на Куин Елизабет Тауър вече? Сега, гледай да знаеш отговора на вашия въпрос, защото вече си отбелязаха една точка. Да, виждам го това. Поради каква причина преди 100 години затварят за посетители факела на статуята на свободата в САЩ? Групово самоубийство, бомбен атентат, опасна конструктивна грешка, смяна на предназначението. Затварят за помещение факлата, знаете, тя може да се влиза в нея. Статуята на свободата в САЩ, групово самоубийство, криси, бомбен атентат. Конструктивна грешка, смяна на предназначение. Аз лично съм между це и те. 1920 година. Ако беше групово самоубийство, според мен щяхме да сме чули. Смисъл, щяхме да сме чули. Да, обаче тук е голямата депресия, сухия режим, това му бава е потазно. Аз много си мисля, че имаше някакъв момент в един момент с статуята, когато иска да и променят предназначението. За предназначението. В даден момент, в американската история, те са искали да сменят цялата концепция и идея за какво е едно. Каче, какво дълго може да е? Може да е имало някаква такава идея. Едва ли конструктивна грешка, тя щеше да се срути бомбата. Атентат щяхме да чуем, самоубийство щяхме да чуем. За самоубийство тогава годините на сухия режим, голямата депресия. На Дарко има логика това, което казва. Ама къде оттам ще се хвърлят? Сигурни ли сте, че не е бомба? Добре, много е сложно. Ние сме... Защо не ми вярвате за бомба, бе, хора? Иска да ти вярваме за бомба, ама на Дарин просто разсъждението е най-логично поради така историческите времена тогава. Не. Ами не знам. Депресията и... Не знам, ти... Е, по време на сухия режим да се самоубиват от кулата. Не, без кулата. Не от кулата. Не, нещо... Моите дълбоки познания, които не са толкова дълбоки. Какво казваш ти? Ми бомба, бе, хора, бомба. Аз не мога да взема решение. Това ти още. Тази несигурност другия отбор. Дали пък психически не паднаха вече? Мога да го кажа ли това, което си мисля на хора? Да, кажи това, което мислиш. Ти си капитан, ти сте. Много лесно така, капитан, да вземе грешното решение. Колкото и да е нелогично, мислим си част от нас, че е отговор Д. Смяна на предназначението. Има някакви спомени, че имаше някакво затваряне там 1900 и... Боледува ли от COVID? Не, аз не боледувам. Последно само ми кажи, кое е смяна на предназначението. Това ли казах? Не знам. Това е верният отговор ли? Не, това ли каза, питам. Да. Не, да. Не, добре, не, избираш отговор Д. Тя ми помага ли? Само не ти помагам. Обикновено казваш, имаш някакъв спомен. Обикновено болните от COVID така, имат ментални проблеми известни. Дайте да видим верният отговор. Ние сме заложили. Браво, Анди! Браво, браво, браво! Андрея, що не те слушаме, бе? Аз
Ако така ще ги правим, вече сте така. Royal Holiday ли? Така. Да, наистина. Германски шпиони на взривява някакъв мощен взрив. Има в западното пристанище на Ню Йорк и изфръква, как се казва, такава част от шрапнел, който унищожава част от дясната ръка на статуята. До тогава там са влизали посетители, за да гледат прекрасната гледка наоколо, след което абсолютно се затваря за посетители. Идеята е била първо тая факла да е фар, който никога не може да свети достатъчно силно, за да върши работата си като фар, но от много време вече никой не се качва там, освен човека, който поддържа самата статуя. Вие предположихте ли във вашия отбор този отговор? Не, разбира се. Ние бяхме зад цеш почти. Ние го знаем. Нищо не са предположили и те, но за съжаление сте с 2-0. Няма проблем. Любопитни факти за американските президенти. Как сте с американските президенти? Супер. Добре. Айде да видим сега. Какво животно измолва като подарък от краля на Испания Джордж Вашингтон? Андалуско магаре, златен орел, европейска норка и иберийски рис. Вашингтон от края на Испания. Маята логика, че орела е символ на щатите. Може ли това да... Макар че те си имат там, орли. Те си имат и той е белоглав орел. Какъв е този златен орел? По-скоро нещо по-различно. Може да малко сега гавите с тях, защото те го правят. Европейска норка. Освен норка за жена му, нещо да й направи ръкавички. Джордж Вашингтон. Не, нещо трябва, което Испания го има, за да може да им го даде. Трябва да е нещо свързано. Ами, те може би всичките ги има. Андалуско магаре. Андалуското магаре да са правили нещо с това, с Дон Кихот. Да им е липсвал магарето. Кон имат за Санчо. За това, за Дон Кихот, ама магаре за Санчо. Андалуско магаре звучи най-идиот. Добре, а норката не е ли защитена? Европейска. Ама чакай бе, Джордж Вашингтон, какви защити там? Там се яде и организация още. Тогава се сигнал. Според мен е търсил гадже на някой готин американски орел, е златен орел из Испания. Златен орел звучи най-американски. Най-идиотски ми звучи на Андалуско магаре, обаче... Аз и за иберийски рис бих гласувал, обаче... Ай, спрете се на нещо и да видим. Златен орел, ако искате златен орел. Ма не е златен орел, аз познавам да Гава погледа скептичния, не е златен орел. Няма да гледам. Не сме го казали още. Не, не съм казал, няма да ми гледа погледа, после ще кажа, ама ти погледна така и ни подведе. Вашингтон да моли за златен орел. За андалуското магаре. Дай го, дай го това андалуското магаре. Моля те, бе. Не мога, бе, да. Слушам ви вече. Димо, ти капитан ли си или на петелшията? Лукова, за вас, аз така излизам. Значи той човек отишъл там, видял. Андалуското магаре. Казвам, дай го това магаре, бе. Дай го магаре, това. Дай да видим какъв е верният отговор. И го вързал си го така. И го вързал си го така. Признайте, че абсолютно случайно. Това беше такова стреляне, така. Ай, това ли да е златен орел, бенбен орел. Ние си го визуализирахме как е станало, разбираш ли? И за това някак си успяхме да се... За какво му е било, като визуализирахте, за какво му е било на Вашингтон андалуско магаре? Защото всичко друго си има. Само андалуско магаре няма. Аз имам друга, аз дам друга история съм чел. Където той бръкнал в турбата си и видял едно въженце. И вика, о, това въженце, какво ще оправя? И после си го вързал андалуското магаре и си го повел. И си тръгнали двамата така, имало кадър в гръб, как те върват. Вашингтон с андалуското магаре. Вашингтон с кадър е също интересно. Вашингтон с кадър е. Че в Америка по това време вече е имало магарета, обаче... но са били доста древнички. И кекавки. Вашингтон е искал да помогне на фермерите и е смятал, че трябва някакво мощно, здраво животно. Wow. За зла врага, през това време испанците забраняват абсолютно андалуското магаре да се изнася, да се прави каквото и да било с него. Там местна забележителност само остава. Вашингтон пише специално писмо на краля на Испания, тогава това е бил Чарлз III, с молба да му даде такова животно, расово, хубаво андалуско магаре за разплод. Получава този подарък след 2-3 години и така се ражда прославутото американско муле. Което се оказва... Колко много са дилали по това, да? Което се оказва, да, че наистина в изключителна помощ на фермерите, защото е много по-мощно, по-здраво, яко и яде по-малко от тъпото малко магаре американско тип слонжа, странжа сакар прасе. Е, такова яде и нищо не прави и не расте. Браво! Сектор Г, защо мълчи? Гледайте сега. Сега сте царе на този въпрос. Повярвайте ми. Повярвайте ми. Какво кръщават на името на американския президент Теодор Рузвелт след публикуване на карикатура с него? Известна марка чорапи, плюшена играчка, специален хамбургер, затворническа униформа. Веднъж и на нас да ни е лесно.
лесничко. Лесно ли? Лесно е. Лесно е. Лесно е. Не разбирам от това. Значи първото нещо, което... Теодор Рузвелт. Теди. Теди. Кого наричаме Теди? Теди Бер. Окей, окей, да, да. Теди. Това ли е? Мислиш ли? Вярно, вярно. Така е, така е, така е. Известна марка чорапи. На свобода е известна марка тази чорапи. Някой чувал ли е? Да, да, отговорвай, отговорвай. Аз как да гласувам за известна марка чорапи. Тук трябва да изпиша за спестено време. Не, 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 спре да ме. Не, не, да минем. Специален хамбургер. Чакай малко, чакай малко. Колко е специален? Аз ям три пъти в седмицата хамбургер и никога не е имал. Теди, точно така е, права си, така е, така е. Сигурни ли сте? Да, отговор бе, отговор бе, отговор бе, отговор бе. Айде да видим верния отговор. Браво, моите хора, браво, браво, браво. Така. Виж, че това бе... Точно така е. Теди Бер, прословутото мече, което е любима играчка на всички деца. Нека сбиват комплексите от среща, не почнем да дразат много. Е, сега виж, имаш, че точно ги смачка. Те улите не се да се учат там. Само да ви кажа, интересна историята около това. Рузвелт отива на лов с голяма компания, нищо не отстрелва и те решават да му помогнат. Колегите от дружинката ограждат една мечка, която обаче той отказва да убие. Малко след това в пресата излиза карикатура с него и с мечката, която е нарисувана като малко мече. Един предприемач от Нью-Йорк, който има верига от магазини за детски играчки, поръчва много плюшени мечета, които кръщава Теди Бер, става съответно, може ще се досетите, милионер и така остава тази любима детска играчка, която всеки е... Айде сега детски бил въпроса. Гледай сега. Любопитни факти за популярни филми. Слушайте си въпроса. Каква е професията на прочутия клон от филма То Пеннивайз? Водопроводчик, аниматор, болница, свещеник, учител в детска градина. Гледа обаче, се срещам каква е била професията преди това. На прототипа. Водопроводчик? Не. Макар че... Там имаше едни сцени в банята, където той се прокарваше. Аниматор в болница, според мен, е най... Не ли се струва? Да не, Жокер. Нали, Жокер. С водопровод стана... Професията на прототипа на клоуна от филма То. Добре. Според мен е това. Добре. Ама... Си спомня каква му е предисторията, как е станал такъв зъл, какво му се е случило. Еми, с зли клиенти. Аз ви се на пето със сигурност, но както казвате. Аниматор болници, гласуваме за... Ние сме готови вече, гласуваме за отговор А, водопроводчик. Заради първата сцена в филма. Така. Последно това ли? Да, така ще. Доверявам се да мога отбор. Имаме си капитан, той познава до момента и този път ще познае. Капитана ви позна, но вие не го послушахте. Нека видим верният отговор. Да. Добре. Имате си капитан, за какво си го имате, беше категоричен и накрая пак каза, мисля, че е Бен, щом държите, еди си какво. Сега това е прототип, това не е нужно да има такава сцена в филма. Това е един прослабут по това време, не по това време, преди доста години, убиец, наричан убиецът клоун, който е осъден, екзекутиран, извършил е 33 убийства на млади мъже и деца и изнасилвач, жесток убиец, той е прототипа за книгата и за филма. За него е интересното, че всъщност той се е грижил за деца, като ги е развличал в болници като аниматор клоун. Парите, които е изкарвал от това, е давал за благотворителност. И след това се е превръщал в жесток убиец на същите тези деца, млади мъже и изнасилвач. Така че той е прототипът за филма. Има интересни истории още около филма. В книгата този клоун се събужда, нека така кажем, на 27 години. Първият сценарий за книгата, когато е написан, за филма, когато е направен. Следващия се появява точно 27 години. След това актьора, който изиграва клоун, едно име, което аз не знам, вие може би го знаете. Сега ще ви кажа как се казва. Бил Скарсгард е на 27 години, когато изиграва тази роля. И така, това са някакви съвпадения, но бил е аниматор в болници. Ма толкова много знам аз. Знам, ма как. Това съм жесток. Така, дай да видим вашите любопитни факти сега. Гледайте.
Какви нестандартни актьори наел Тим Бъртън за филма Чарли и шоколадовата фабрика? Деца от поправително училище, емигранти от Русия, живи катерици, трупа акробати. Ако си спомняте, има и деца. И деца има. Живи катерици не си спомням в Чарли и шоколадовата фабрика. Има деца. Помниш ли, когато показват? Помниш ли, когато показват кадрите в цял свят? Че имаше руснаци. Имаш ли акробати? Трупа акробати. А, тия малките джуджета са ли акробати? Да, да, да. Нестандартните. Лумпа-лумпата. Емигранти от Русия, какво му е нестандартното да си емигрант от Русия? Не, нестандартно, да. Хора, лумпата, те са акробати, тия... Да, акробати са трупа. А и там имаше една където стана на дъвка и почина да прави някакви такива странни такива неща. Което може да не е било фотошоп, а да е било... Да, да, да. То не е било, да. Добре, отговор, де е трупа акробати? Верен отговор. Не, ето пак не. Добре, казали сте. Защо така е? Ама мога да ви отива, бе. Не, просто искам да попитам, защо ви се стори... Това е отговора, който сте избрали. Защо ви се стори нестандартно да се ползва трупа акробати? Това не наричаш глупави, май. Не, не. Защото лупа-лупите... В емигранти от Русия. Ти смисъл, какво нестандартно? Еми, виж сега в какво има нещо нестандартно. Саша, са живите катерици. Катериците. Тия катерици. Мислих за катерите. Тим Бъртън, който освен режисьор и аниматор, отказва да направи анимационни образи, компютърно генерирани на катерици и решава, че иска истински. Ти мислеше, че ги подвеждаш, но не. Така, взима живи катерици. Искам да обжалваме въпроса. Не е зададен правилно според нас. Не е коректно, нали? Не, не стандартно. Добре, ще сложа едно плюсче тук за вас. Благодаря. Да, така. Но са живи катерици. Има на терен дресьори, които се занимават с тях. Дълго време се снима, но Тим Бъртън държи да са живи катерици. Айде да видя вашия въпрос. Вашия е много лесен, разбира се. Не, не. Вашия е много лесен. Това е малко, ще ви сложа минус и ще си изравнат нещата. Айде. Айде, де. Ето ми. Така. С какво мрачно подозрение се свързва името на автора на Алиса в страната на чудесата Луис Карол? Членувал е в секта. Той е Джак из Корумбача, занимавал се със сводничество, проиграл всичко на хазарт. Четете хубаво въпроса. Подозрение. Подозрение. Да го подозираш. Мрачно подозрение. Сигурно за хазарта. Членувал в секта, занимавал се със сводничество. Или пък е Джак из Корумбача. Аз съм чул, че Луис Карол е членувал. Какъв е той? Джак из Корумбача. Ами за те, аз мисля, че е те. Проиграл всичко на хазарт? Да. Ема то виж какво, ако беше подозрение, да. Подозрение. Джак из Корумбача. Мрачно. А то е мрачно. Какво по-мрачно от да е Джак? Или е Джак, или е в сектата. Ама в секта не е толкова интересно. Не е толкова мрачно. Може би има някаква абсурдна теория, че той е бил Джак из Корумбача. Да, смисъл по-мрачно от това не виждам. Занимавал се със сводничество. Сводничеството го изолирахме, че това е много да е мрачно. Подозрение. То може да е срамно. Защото е Алиса страната на чудесата, ако то си ама не е човека. Мрачно. Не е мрачно. Смисъл, то може да е срамно, но не е мрачно. Секса не е мрачен, в крайна сметка. Така. Аз съм за Джак из Корумбача. Yes. Димо. Добре, айде, давайте Джак из Корумбача. Дай да ги корнем и да... Да е такова. Че. Дайте да видим верният отговор. На хората, които са подозирани, че са Джак из Корумбача. Наистина, той е философ, поет, сатирик, математик, преподавател в Оксфорд, занимавал се с фотография, взората на фотографията много сериозно. Подозиран е, защо сега ще ви кажа много странно, но защото е имал строго религиозно възпитание и тормоз по време на нещастните си ученически години и затова смятали, че може да се е превърнал в сериен убиец. Много странно, те са го подозирали и в педофилия. Всичките тези над 3000 снимки, които е правил той, са били на малки деца, сред които и Алиса, която е била дъщеря на декана на Оксфорд, декан в Оксфордския университет, е снимана много пъти от него. Никога не е прекрачвал границата на допустимото взаимоотношенията си с децата, но е подозиран, че е потискал това негово увлечение към деца. Така че заклахме и Алиса в страната на чудесата. Значи, сега ако сега го изгубите... Но тук ще сложа... Имахте малко колебания. Това ли е? Не е ли? Добре, няма да ви слагам минус. Добре.
Така. Сега това е просто трябва да стреляте в тъмното. Няма как да го знаете по главам. Да. Каква странна привичка е имал Чарлз Дикенс? Да пише книгите си прав. Не. Да спи с главата на север, да разговаря с кучето си, да свири на тромпет. Нищо не ми се струва странно, аз ги праси. Сега, аз ви казвам, че съм почти сигурна, че е спал с главата на север. Струва ми се, че някъде съм го чела. Че е така. Но... Струва ми се, че с главата на север е спял този човек. Имаш кръжичката оглежда! За Чарлз Дикенс, какво да кажеш? Дикенс, мрачни ти. Макар че пък кучетата... Андрея, разчети въпроса. Кои бяха другите? Пише книгите си прав. Не, това е Хемингуей. Да разговаря с кучето си. Не, банално. Да свири на тромпет. Никакъв тромпет, на север. На север. Имаме тук един категоричен. Залогът е много голям. Най-интелигентният човек в нашия отбор. Значи и между БЦ и Д сме. Алек, каза, че са между БЦ и Д. Дай на север, Алек, моля те. Даваме на север. Давай. На север. И правилно да браво, браво, браво на вас! Чудни сте! Много добре. Точно последните така. Но то като се замислиш, той е мрачен тип на нещата, които е писал. Как ще свира на тромпет, че си говори с кучето? Да, той ще е веселяк, ведър някакъв. Прав ще пи на север. Да, някъде да мрачно нещо се е случило в главата му. Правилно, Криси. Да. Браво, Криси. Браво на вас! Страхотни бяхте. А, и вие също. Да. И вие също. Но, еми, гледай сега какво. Тук има един плюс. Почти сте... Да, почти Гала, дай да не се лъжем, загубихме. Загубихме, ние достойно, как хубаво, достойно как глупо. Как хубаво да си признавате. Ма ние ви преупредихме. Ние отговорихме последни правила. Последните сме, които са отговорили правилно в този ден. Така това се пише две точки. Да, са две точки. Да. Вижте сега, важно е, че бяхте много готини капитани. Трудно беше с отборите. Знам, тук там е някой... Даваше едно равното по цяло, повече спънки. Нека бъдем откровени, нали? Колеги, съжалявам, много си ви обичам, но капитаните бяха далеч по-добри. Давайте, виждаме една реклама. Гледайте в BG платформата. Гледам BG, български филми. И гледайте нас, разбира се. Предавам ли няма ли да качваш нещо?